На цялата, бе. Я, пай се да фане такова страни. Бе, това колко е дълго това? Към 3,40 метра, 3,50. Може би. Добре, спирам за момент и да я дигнем. Искате ли? Да. Жора? Я застанете там. Застанете вие, които сте хванали. Застанете. Я ще опашката. Да, бе, гледай какво нещо е. Ето е дошъл. Така. Ей, пуснете малко музика, бе, да се увековечи този момент, бе. Дай музику, бе. Аз съжалявам, че... На моите, не на неговите. Човека светлията. Застани там и се прегърнете двамата. Хайде. Така. Ще я дигаме ли? Не мога дигнат. Увеличи музиката, бе, Киро. Не може повече. Не може повече. Не, бе, иди по-близо до него. Не, ти иди така до към тех там. Тя се чува музиката, за да се чува и техните приказки да се чуват. Айде! Ваня, пусти малко. Айде, се не тегли! Ама ти. Това сме не лови с тази пръчка, лъжо. Не. Пусти ти, не мога да държи повече. Да. Представяш ли, това ще го пишат в книгата на Гинес. С такова влакно да извадиш това. Леки му скачи. Бе, чок, бе. Айде, откачи. Пущай, защото вече не мога да държи. Ето го, рибара. Пущай. Мисля, че се доби представа за